Мисия до домино. Жалките ви училища за вълшебства скоро няма да съществуват. Върховната сила е у нас и нищо няма да ни спре. Да поемем контрол над магическото измерение. Имате 12 часа да се предадете или ще бъдете напълно унищожени. Съпротивата ви е безмислена. Те са напълно полудели. Да, трите вещици са точно като предците си. С разликата, че предците им не успяха да вземат силата на драконовия пламък. Ще трябва да работим заедно. Връщам се в червения фонтан, за да изработя стратегия за защита. Нямаме време! Милите ми малки бебчета, върнахте се при мама. Какво има, дръбосъчета? Играе ли ви се? Не знам. Това не ми харесва. С теб вече нямаме място тук. Вещиците плануват нападение срещу нас. Вървят по стъпките на предците си. В миналото сериозно застрашиха баланса в магическото измерение. Сега ново поколение вещици продължават делото им. Но този път те притежават оръжие, което предците им нямаха. Твоята сила. И това ги прави просто неуязвими. Блум, чуй ме внимателно. В този момент единственото, което можеш да направиш, е да се върнеш в домино. В домино? Но защо? Защото предците на трите вещици разрушиха родното ти място, унищожиха твоето кралство. Сега Айси, Дарси и Сторми вървят по техните зловещи стъпки. И си мисля, че, може би, някъде в руините на кралския дворец ще можеш да намериш следа. Доказателство, че нещо, каквото и да е съществувало, което да ти помогне да върнеш загубеното драконовия пламък. Блум, ти си единственият ни шанс. В никакъв случай ще дойдем с теб. Разбира се, разчитай на нас. Сякаш ще те пуснем да идеш сама. О, благодаря, момичета. Добре, ученици. Готови ли сте да започваме? Вижте, момичета, направих пълна промяна на системата и след няколко секунди симулаторът ще създаде многоизмерен коридор, който ще ви отведе право към домино. Запомнете, този път е наистина. Няма да е симулация. Концентрирайте се и запазете спокойствие. Желая ви целия късмет на света. Съдбата ни е в техните ръце. В домино е ужасно студено. Да, така е.
Трябва да намерим кралския дворец бързо, защото иначе ще станем на шушулки. Хайде, момичета! Ако имах силите си. Блум, не се тревожи. Изглежда няма да вървим още дълго. Анализирах топографията на региона. Виждаш ли равнината на картата? Мисля, че точно там е кралският ти дворец. О, Техна, ти си страхотна! Чакайте малко. Климатът изобщо не е нормален. Природата е много ядосана. Така е. А и вятърът не звучи добре. Изпълнен е с гняв. Хайде, момичета! Горе главата! Вече не виждам на къде ходя. Надявам се това, че си тук да не е поредният номер на вещиците. О, не! Страх ни, искаме помощта ви! Моля! Как да ви се доверя? Моля ви, повярвайте ни! Ваши приятели сме, Айси, Дарси и Сторми са мега утра гадни и лоши. Никога няма да ни простят, че ги оставихме. Саладин, изненадваш ме. Не знах, че обичаш да се занимаваш с предатели. Избрата си от страната на врага, нали така, Нът? Очевидно не знаеш кое е добро за теб. Вие сте напълно полудели! Младежи, ситуацията е сериозна. Дойде времето да влезем в битка. Готови ли сте? Да, сър! Готови сме! Не бива да допуснем победа за вещиците. А? Ето, моментът настъпи. Заемете позициите си!
идват все повече! Внимавай! Точно зад теб! Погледни ги. Защо изобщо се опитват? Жалки, безполезни твари. Ние сме неуязвими. Ей, великане, благодаря ти. Lorem atrium solis nagatum, lorem ipsum patium latema. Шатум ретум! Махайте се, създания на злото! Ориет лестат, напуснете червения фонтан! О, не! Конюшните ни горят! Губиш си времето, Саладин. Не можеш да спасиш училището си, старче. Стратегическо отстъпление! Всички по корабите! Не бяхме ли чудесни? Изпратихме ги в небесата. О, да! Но още не сме приключили. Най-доброто предстои.
Момичета, мисля, че трябва да бягаме. Вижте! Бързо да се махаме! Спокойно, остави го на мен, Блум. Магия на Уинкс! Хайде да видим дали харесваш топлото! Добре, това никак не ми харесва. Той е невероятно силен. Момичета, внимавайте! Блум! Не! С Богом, Блум. Все още не са нападнали Алфея. Ще можем да прегрупираме частите. Заповядайте, младежи, ще ви помогнем с всичко. Благодаря, Фарагонда. Ситуацията е критична. Червеният фонтан беше разрушен. Крепостта на магическото измерение е в руини. Магическият им арсенал е чудовищен. Трябваше да отстъпим. Поне тук всички са в безопасност. Да, но за съжаление, се страхувам, че тази война едва сега започва.